Татко, който иска мир, също да приближи ръката си. Татко, аз те моля, Боже, сега. Викаме, Господи, сега към Тебе. Викаме, Господи, сега към Тебе. За Твоят мир. Нека Твоят мир, Господи, сега да слезе върху Вени Петрова и върху всеки друг, който иска мирът Ти и който е протегнал ръката си. Нека Твоят мир сега да слезе. Нека Твоят мир да дойде сега върху нея. Амин. Като река, като наводнение в името на Исус. Мир като наводнение в името на Исус